Здравейте, аз съм Георги Милков, вие гледате БГ Пълководци по военния телевизионен канал. Здравейте, от мен Димитър Недялков. Ще говорим за контр-адмирал Иван Валикречков. Първия български морски офицер, който получава адмиралско звание или чин по-старому. И първия офицер от флота, за когото ще говорим в нашата рубрика, защото до сега сме обсъждали само генерали от пехотата. Иван Валикречков е роден на 7 юли 1891 година в град София, княжество България. Той е едно от четирите деца на семейството на майор Петър Валикречков. Завършва военното училище в София с артилерийска специалност. Отначало като подпоручик и поручик служи в бреговата артилерия. От март 1915 година, след курс за морски офицер, започва службата му във флота като мичман първи ранг. По време на Първата световна война е командир на торпедоносеца Смели. Изпратен е на стажировка в екипажи на немски подводници в Северно море и Атлантическия океан. След завръщането си в България, лейтенант Валикречков е назначен за командир на първата българска подводница, създава способ за откриване на противникови подводници. След излизането на България от войната, съдейства за превеждането на френски части през река Дунав. Награден е за което с френския орден на почетен легион. Емблематичен офицер, който освен, че е флотски офицер в последствие, тъй като той друго завършва, е и един от първите българи, които владяват подводното дело и торпедното дело. Той става артилерист по образование. Да, той е човек от кариерата, в смисъл неговия баща. Е военен също. Петър Валикречков, който достига до чин полковник, е един от българските офицери, които са изнесли тежестта на сръбско-българската война и имат свое място в кариерата на българската войска, но сина тръгва по друг път, макар и не съвсем в началото. За контр-адмирал Валикречков, може би най-характерното е неговата свързаност с подводничарското дело в България, защото още по време на Първата световна война България всъщност става десетата страна в света, която има подводници. Това е история, която е свързана и с много трагедии, тъй като историята на първата българска подводница, на която той е командир, подводник 18, е обвита в мистерия, но това всъщност не е роля на нашия разговор сега, но той е командир на точно тази обвита в слава и в мистерия първа българска подводница, която защитава всъщност Варна от руснаците по време на Първата световна война. Това е една от способностите, които придобиваме срещу мощния руски флот и помага много за отбраната на нашето крайбрежие, но той е пристрастен към тая отбрана след завършване на военното училище през 1910 година като артилерийски офицер. Той получава назначение точно по бреговата ивица и е командир на една тежка батарея, 240-мм батарея, която е разположена точно за отбраната на стратегическо място по българското крайбрежие. Обича морето и това му дава основание да кандидатства и след одобрение да получи разрешение да завърши курс за морски офицер. 14-15 година е произведен в първия си морски офицерски чин, мичман първи ранг през 1915 година и така започва морската му кариера. Той служи на немски подводници по време на Първата световна война, стажува в Германия, говори перфектен немски, както и още три чужди езика. Това, между другото, е също така интересна част от неговия живот, защото той също е много начетен човек и е, можем да кажем, полиглот. Освен това, перфектно е владел и цигулката. И с това се е занимавал, филателията също е била. Но бойната му практика в Германия се оказва решаваща в неговото познание, свързано с флота. Отначало в Кил, след това в торпедната школа той овладява майсторството и един от водещите флотоводци. Всичко свързано с подводник 18, с поиска, с разузнаването, с отбраната на българското крайбрежие, с преодоляването на мините, заграждане на противника. Това е все негова практика, която
Той след това се опитва да пренесе и в морското училище като познание за бъдещите морски офицери. Ако се върнем на този драматичен момент по отбраната на нашето крайбрежие в тая Първа световна война, трябва всъщност да дадем сметка, че всичко от Варна до Бруджанското крайбрежие ще да бъде попиляно от руските военни кораби, но именно наличието на тая легендарна подводна лодка спасява много човешки животи, а и оцеляването на град като Варна. Да, и не само на нея. Общо взето там са действали и други немски подводници, заедно с водохвърчилата, които започват да действат от началото на 1916 година. Това са били основните средства за защита на българското крайбрежие. И така продължава до 1918 година. И това е била зона за отговорност от Цариград до устието на Дунав. Това е зоната за отговорност на нашия флот. И тези действия, пряко или косвено, са влияли до голяма степен и на успехите на Трета българска армия в Добруджа, защото ние реално осигуряваме подходите към българското крайбрежие. Т.е. сме осигурявали защитата от действията на руските кораби по онова време. Изкушавам се да добавя, въпреки че не е част от разказа за личността на контр-адмирал Вари Клечков, че подводник 18 има мистериозна съдба поради това, че благодарение на нейната свързаност с българската история, тя остава в паметта не само на местните хора, и на цяла България. И за нея не се знае почти нищо след края на войната. Предполага се, че е била отнета и закарана на буксир в Цариград, а след това по документи пише, че е била нарязана в една френска военна база Бозема в Тунис. Само че през 2010 година беше намерена в българската част на Черно море. По неясни причини лежи там и все още на територията на България. Има, разбира се, легенди, свързани с това как някой от нейния екипаж не е позволил тя да бъде отведена, нарочно я прекарал през минни полета, за които знае, или пък че е сложил някакъв взрив в трюмовете, само и само за да не попадне тая българска военна светиня в ръцете на французите. Така или иначе, разказваме тази история на българската първа подводница, защото контр-адмирал Вари Клечков като млад е нейн командир. Между другото, не трябва неговата съдба да свързваме само с подводник 18. Той е служил и на други бойни кораби в състава на българския флот, за което смели, да. Който всъщност има невероятна история с турския крайцер Хамидие. Той там не взима участие, но става въпрос, че служи и на тези кораби. Значението на подводник 18 е голямо и до днес, тъй като това е една от емблемите на българския флот и всъщност служи до голяма степен и като аргумент за необходимостта от наличие на подводен флот и сега. И през годините, и включително и в годините на Втората световна война, този въпрос се поставя, че България трябва да притежава такива способности и да ги развива в перспектива като едно от удачните средства за защита на българското крайбрежие. След Първата световна война капитан втори ранг Иван Вари Клечков изпълнява длъжността началник щаб на флота, а от 1931 година е командир на Дунавски речен полк, където получава и чин капитан първи ранг. Все в това време издава краткия монографичен труд «Съвременното състояние на подводното дело». През 1931-1932 година преминава специализация в Германия и стажува в 30 корабни и брегови поделения, щабове и учебни заведения на германския флот. След завръщането си е назначен на служба към щаба на морската бригада, а през следващата година за началник на морските учебни заведения. От 1933 до 1935 година е командир на българския флот. Въвежда на въоръжение български заградителни мини. През 1935 година е в свитата, а през 1936 година става флигел адютант на цар Борис III. Изпълнява тази длъжност до 1937 година, когато отново е назначен за командващ флота. Той на практика е първият действащ контр-адмирал на българския военноморски флот.
Вари Клечков въоръжава българския флот с модерните торпедни катери «Люрсен» и разработва бойните му планове. От същата година е и командир на развръщащата се морска дивизия. Взема дейно участие в изграждането на търговския ни флот и благодарение на него, на вечерието на Втората световна война, България се превръща в една от водещите морски сили в Черноморския регион. През 1933 година Вари Клечков поема командването на българския флот. Така всъщност до 1937 година, когато става контр-адмирал, но междувременно става и флигел-адютант на цар Борис III. Той е бил близък с царя. Трябва да припомним и това, че дори е капитан на кораба, който докарва царя и царица Йоана след тяхното бракосъчетание в Асизи в Италия. Кораба, който ги довежда в България, в Бургас. Но неговата връзка с царя се цитира на много места в историческите книги, като че да е бил любимец, често пъти се използва тази дума, свързан с семейството. Тази му връзка обаче като че ли не му помага по-нататък. Трябва да кажем, че той преди да тръгне на тези посещения в Германия, които траят от 1931 до 1933 година, където той вижда много, минава много курсове, общо взето се подготвя като бъдещия лидер на българския флот. Той има заслуги към турския флот, има заслуги към прехвърлянето на френски войски през Дунава. Заслуги, може би, в кавички, но неговите действия са такива, че всъщност той получава и турски отличия. И френски отличия. След Ньойския мирен договор, когато ние трябва да занулим флота, всъщност той от хората, които изгражда полицейските функции, т.е. запазва част от потенциала на Дунавската флотилия и на това, което имаме на Черно море като плавателни съдове и способности, все пак за отбрана и контрол на крайбрежните води. Така че този път през 20-те години също е свързан с негови заслуги, развитието на българския търговски флот в този период, който е част от икономическото възраждане на държавата. От Германия, освен познанията, които той събира в ключови бази на немския флот и учебни заведения, той довежда и своята съпруга Вилма Луиза Ото. Жени се по любов на 42 годишна възраст, което е интересно за една 22 годишна немкиня, която се оказва и впоследствие изключителна жена. От нея има единствения син Крум, който също има много интересна съдба. Но до края на 30-те години той наистина поддържа една изключителна близост с царя. Царя обича локомотивите, ветроходството, което го отвеждало именно при Вари Клечков, защото той също е обичал този спорт. Освен това и познанството с царицата още преди, нали, тя да стане съпруга на царя. Те заедно са ергинували, споделяли са много интимни неща. Близостта във възрастта също е била много важна. И интелекта, разбира се. Това е човек, който е знаел езици, света му е бил познат и това влияние на страните, където е отсядал, където е общувал с съответните институции, защото той наистина, особено в Германия, е попил много от немската култура и от немското образование, което след това до голяма степен се опитва да пренесе и в България, наистина го правят много близък. Адютантството, което не му е било много присъщо, е било по-скоро период от време, в което той доказва своите дипломатически способности, защото той наистина се подготвя и в определени моменти играе ключова роля в урегулиране на отношенията и възможностите флота да бъде превъоръжен, дооборудван, когато започва да се изгражда българския флот през 30-те години. И тук може би е важно да кажем, че той е един от първите български офицери, които имат признато висше образование, военно образование и завършват два факултета, един от които е свързан точно с дипломацията. Така че той е бил изключително образован човек. И това, което е искал да направи за флота, е всъщност флотските офицери да бъдат подготвени не тук в София, а да бъдат подготвени на море, където да имат и своята практика в своя специализирано военно учебно заведение, което в последствие се случва.
Има едно легендарно негово препредавано през годините послание, като завет, че моряк не се става на планина. Или пък подножието на Витоша, нали? Да. Тя легендата има дименсии в това отношение. И той съвсем закономерно става на практика първия командващ българския флот. През 37-ма година получава и званието контр-адмирал и това е първия всъщност български адмирал в историята на новата българска държава. Само след две години обаче, защото това е 37-ма, когато става контр-адмирал. А на 39-та година на един съвет при цар Борис III, когато са събрани... 10 октомври 39-та. Командващите армии... Целият войнски елит на България. Той има смелостта да излезе и публично да се противопостави на плановете за съюз с Германия. Той, който говори немски като роден език, който се е обучил в Германия, който жена му е германка, който познава много добре германския флот. Тази среща, в това негово изказване ли, се корени оттам нататък трагичната развръзка в неговия живот. Или това е част от неговата невъзможна принципност, въпреки всичко, което го свързва с Германия, той да каже, това не е правилен съюз и ще ни доведе до крах. Типична конюнктура в България. Това го наблюдаваме и сега. България била изключително зависима от Германия. Самия Бари Клечков, когато трябва да се въоръжава българския флот с торпедни катери, прави своя избор. Люрсен, със съответното въоръжение, но той е бил принципен, когато е трябвало да прави избора, включително и по отношение на въоръжението. Преди тази среща, която организира царя на 10 октомври 1939 година, е имало, тъй като тогава почват да отпадат ограниченията за българската армия. 37-ма година ние почваме да се въоръжаваме. 38-ма година е Солунското споразумение, в което на практика българската армия получава статута на войска, която може да придобива въоръжение и техника, отговарящи на отбранителни способности, които трябва да развива съобразно съседните държави. Тоест, те нямат претенции. И ние започваме да купуваме оръжие. Получаваме много предложения. Немалка част от тези предложения са конюнктурни, свързани с възможности просто да се изразходват някакви пари и да се получи въоръжение, което за нищо не става. И той има този сблъсък с част от военния елит и политическия елит, включително и по въпроса за закупуването на едни подводници, които ни се предлагат. Които според него не са подходящи. Които според него това са малки подводници, които стават за учебна цел, но не и за бойни единици. Но имало хора, които са се набирали това нещо да бъде купено. Той влиза в конфликт и спира тая възможност България да похарчи едни пари и да придобие плавателни съдове, които за нищо не стават, нали, грубо казано. Така че тези конфликти, тази принципност му е спечелила приятели в кавички и преди коронния съвет, за който говори. На произвеждащия се коронен съвет 10 октомври 1939 година, контр-адмиралът в специален доклад, наред с чисто военната оценка на състоянието на Германия и Съветския съюз и подробен икономически анализ на възможностите на двете страни да мобилизират икономически ресурси за воденето на военен конфликт, пред царя и министрите се противопоставя категорично на плановете България да стане съюзник на Германия. Тази му безкомпромисна позиция е причина да бъде уволнен. Така владеещият немски, френски, английски и руски език, награден с над 20 ордена, медали и наградни знаци, е принуден да започне да практикува фермерство. Неотклонно до него е вярната му цигулка и съпругата му Вилма Луиза Ото, от която има син Крум. Самия коронен съвет, тя е била абсурдна ситуацията. Царя събира тези хора, това са били командващите армии, командирите на родове войски, разбира се и флота присъства там, за да се вземе решение на къде върви България. Да не забравяме, че това е момента, в който вече Втората световна война открито е започнала. Това е момент, в който Полша е била прегазена. Момент, в който Германия се е стягала за продължаване на инвазията на севера, към Дания, към скандинавските страни. Англия и Франция са обявили война на Германия. Тоест вече
Европа ври. И предвид зависимостта на България от Германия, чисто икономически, от там и почваме да купуваме много оръжие, общо взето конюнктурата в този коронен съвет е работила много ясно като направление. И всички са се стремили едва ли не да угодят на царя, мислейки, че той точно това иска, да намери оправдание за насочване на тази политика към Германия, макар че това не е било точно така. Но тая сервилност, голяма част от хората, които са присъствали, всъщност е породила и този сблъсък. Всички, които преди това са изказали, са били за това, нали, да започнем да стесняваме сътрудничеството с Германия, решавайки и национални проблеми. И се изправя Вари Клечков накрая и казва, че Германия, следвайки военната логика, разчетите, които той преди това прави, когато трябва да се планира изграждането на флота, според него не може да спечели тая война. И настава тишина. Пред него е седял министъра на войната, Даскалов, генерал Даскалов, който се обърна и каза, Вари Клечков, ти си немски възпитаник, жена ти е немкиня, сина ти е полунемец. И така нататък, наредил ги е нещата, просто за да го убеди, че това, което говори, може би не е точно така. И той му отговорил, да, аз съм българин. С който разговорът е приключил, но не и действията в последствие. Защото дни след това се подготвя неговата заповед за уволнение, а две седмици след това всъщност той е уволнен. Странното в тая ситуация, защото това не е първият човек, който конюнктурата изхвърля, и то в един такъв критичен момент, че царя, с който са близки, нали, царицата, която е много близка с неговата жена, не е направил нищо, а е подписал, одобрява всъщност тази заповед за неговото уволнение. Може би по-скоро и царя не е искал да създава проблеми с немците в релацията, която е предстояла в хода на тези засилващи се и ставащи все по-остри, по-крайни отношения, които започват в Европа. Просто не е искал да има конфликтни личности, които да създават шум в системата и да му пречат до известна степен да води своята политика по отношение на бъдещето на България. И се случва така, че този наистина голям български офицер, бащата, можем да го наречем, на българския морски флот, отива да гледа марули. И това е още преди Втората световна война. А след Втората световна война и преврата 44-та година, 9 септември, когато идват комунистите, това по никакъв начин не му помага и не прави съдбата му по-добра. Пак, да кажем, този велик български офицер е вкаран в затвора, спирали са му пенсията, преследване постоянно от комунистическите служби и е принуден да си скарва хляба, като кара една магарешка каруца от ЖП гарата във Варна да товари куфарите на летовниците и да ги разнася из града. Трагична история. Това се случва в България. Той не е единствения. Значи той се опитва, след като се уволни, все пак да намери място в флота. Включително 43-та година, доколкото си спомням, става капитан на една гемия. Не му потръгва тази история и всъщност, нали, купува тия 36 декара, прави си градини и се опитва наистина да се занимава с земеделие, но сменя се новия режим, окрупнява се българското земеделие, дават му едни каменисти, заменят хубавата земя, която той си купува с едни каменисти ниви, които, разбира се, целенасочено пречат това нещо да се случва. Освен това, той е арестуван. Даже първото арестуване, доколкото си спомням, още на 10 септември. Защото той си има всичките показатели по новата власт. Царски офицер, нали, и то контрадмирал, немски възпитаник, жена немкиня, син, който е, както казва бившия министър, полу-полу, и в формата полубългарин, полунемец, макар че Крум винаги си оставал българин. След това 56-та година пак го арестуват. Съдбата му е била несретна, спират му пенсията, която той е имал по закон и с която все пак издържал семейството си. И се оказва в критична ситуация, която го привежда в това състояние. Жена му, която е била придворна дама, но изключително честен, свестен човек, се заема с товаро-разтоварна дейност в Плот и Зеленчук
И всичко това се случва до... Тя се счупва крака и остава инвалид за известно време, даже до края на живота си има този бебе. Всичко това се случва с семейство по типичен за България начин, в който ние се отнасяме с такива заслужили хора. Независимо от това, неговият авторитет в флота винаги си остава. И той даже в един момент може да преподава, когато се създава катедра, първи клас в Военноморското училище, но и там по един сценарий, който е организиран, това трябва определени месеци, е уволнен и му е прекратен договора за преподаване и така остава да тлее като авторитет, но без да му бъде обръщано официално внимание до неговата кончина през 1974 година. Но той следи какво става с флота, более за флота и си остава винаги емблематична личност в тези среди. И това независимо, че неговия род има и паралелно развитие. И той е първи братовчет с армейски генерал Иван Михайлов. Да, министър на отбраната, член на Политбюро. Така. Мощна фигура в ония комунистически режим, но въпреки това не търси помощ от него. Ние трудно можем да си представим времената, и говорим за края на 40-те, 50-те, началото на 60-те години, какво е представлявала България и какъв е бил статута на отделните фигури в този свят. Това е непознат свят за нас, но след като Иван Михайлов нито веднъж не се е срещнал с него, макар и опосредствено в определени моменти да му е помагал по някакъв начин, за да облегчи съдбата му, говори каква е била ситуацията в самата държава. Един единствен път Иван Михайлов се среща с неговия син Крум, и то в присъствието на човек, който е бил явно от държавна сигурност. От държавна сигурност и е следял разговор, който е, така е бил общ, нали, без ангажиране. Но все пак са се видели, видели са си... Родата се е видяла, грубо казано. Така че това е типично. Много е трудно явно в България да си интелигентен, да си честен, да служиш на държавата си, независимо от конюнктурата и от режимите. Винаги си потърпевш. Въпреки многото години на забрава, още докато е жив, а след това да не говорим, след 74-та година, когато умира, никой не говори нищо за контр-адмирал Вари Клечков, но днес, слава Богу, като че ли неговото дело, славата му, всичко това, което е направил за българския морски флот и за българската армия, се повтаря и преповтаря всяка година. Пред адмиралтейството във Варна вече има една голяма негова мемориална плоча, така че новите поколения да помнят неговия пример, за да не забравят какво се е случило. Можем само да пожелаем на флота да има и в бъдеще такива хора, които по този начин да служат на флота, на нацията и на българската държава, защото България и в бъдеще си остане морска държава. И такива личности в перспектива, разбира се, ще са необходими. Това беше всичко за днешното издание, в което ви запознахме с живота и ролята на контр-адмирал Иван Вари Клечков. Останете с нас и следващия път, когато ще ви разкажем за създателя на българските военно-въздушни сили, полковник Васил Златаров.